Ние виждаме един заговор от страна на представителите на БСП, в случая Крум Зарков, за политическо отмъщение. В тази връзка имам 6 въпроса към господин Крум Зарков. Първо, започва ли служебният министър Крум Зарков предизборната си кампания за председател на БСП с пиар на гърба на Съюза на демократичните сили? Второ, как ще настани Европрокуратурата в сграда, която се нуждае от основен ремонт и е опасна за обитаване? Това не е ли опит за атентат към европрокурорите, за те, които имат майтап, разбира се. Шега, мога да поема шега. Свършиха ли се сградите в град София, да допряха до Раковска 134? Та няма други сгради, които да се предложат на Европрокуратурата. Да, тя трябва да работи и ние сме за това. Но защо точно към тази сграда? Защото ако бъдат настанени тук европрокурорите, Съюза на демократичните сили после не може да се върне на това место. Може ли да ни информира господин Зарков дали неговата любима партия БСП си плаща редовно наема за Позитано 20? Това ли е най-важната му задача за краткото време, през което той ще бъде служебен министър, да изгони най-старата демократична партия с невъзможност тя да се върне отново в тази сграда? Това лично отмъщение ли е на внука на генерал Кацамунски към СРС, която свали престъпният комунистически режим? В тази връзка си задавам въпроса, дали си представяме генерал на, по-скоро внук на генерал от Гестапо или СС в Германия да стане министър. Показателно е, че у нас малък брой наследници на създателите на СРС или лагерници, жертви на комунизма са участвали във властта през последните 32 години. Но за сметка на това, можете да откриете децата и внуците на държавна сигурност във всички институции през всичките тези години. Дами и господа, ние нямаме основание да смятаме, че не трябва да се прави ремонт. Договорката ни беше да ни се посочи помещение, в което да отидем, докато трае този ремонт. Това не се случи и затова ние сме в насипно състояние. Както виждате, идеално място за предизборна кампания. Сградата е в плачевно състояние не от вчера. От последните 6-7 години, първо парното се спука, имаше страхотни течове. Дограмата, която е на самата сграда, е 68 година, половината от прозорците не се затварят, лятото вътре е безумна жега, зимата е студ. Вътре е по-студено, респективно лятото по-топло, отколкото е навънка на улицата. На практика 2 месеца през зимата сградата не може да се ползва, защото няма и парно, и 2 месеца през лятото също не може да се ползва сградата. Ние от години водиме преписки, отвънка фасадата се пада на парчета, може да убие някой човек. Имало е 2-3 случая на падане на парчета. Слава Богу, няма такива. На плочките, които са в фасадите. Конкретни казуси, затова ние, за да сме коректни към хората и към държавата, сме направили съответните преписки. Даже викахме преди години алпинисти, които да поизчукат там, където се усеща, че може да падне по-бързо, но това не е наша работа. Разговорите, които водихме, бяха свързани с възможността следващите наематели да са такива, че да има възможност Съюза на демократичните сили да заеме един етаж от гледна точка на символиката. Защото вие видяхте нашите плакати, СРС е Раковска 134 и Раковска 134 е СРС. Областният управител от Има такъв народ тогава каза, че близост до нас, хубави помещения, ще ни настани там временно и ние казахме, окей, да, съгласни сме, сградата трябва да бъде ремонтирана, временно отиваме там с опцията да се върнем. Същото съм казал и при срещата си с премьер-министъра Кирил Петков по това време. Идеята е, че това, което каза и господин Николов и господин Лазаров, че това е една атака към най-старата политическа формация. Партията, която промени България, партията, която постави България на пътя за Европа, партията, благодарение на която се направи цивилизационният избор от всички българи, се атакува от тези, които през цялото време пречеха. През цялото време пречеха и продължават да пречат за нашата ориентация. БСП, това е истината. И не случайно те са ни основен опонент. Ние считаме, че тяхното присъствие във властта винаги е вредно. Затова ви казах, че тяхните представители са многократно повече от тези, които са от демократичната общност. Те сега питат.